Броени дни ни делят от започване честванията по повод 163 години от рождението на Иван Вазов. Бихте ли ни разказали за акцентите в програмата? Да, опитахме се да направим интересна програма, така че всички да намерят своя интерес и за деца, и за възрастни. Започваме официалното откриване на Вазови празници 2013 е на 3 юли, когато от 18 часа в къща музей ще гостува журналиста от BTV Георги Тошев, една много сам по себе си интересна личност, пътува по целия свят. Той има една поредица Непознатите, в която разказва за бележети българи, и той и всъщност смисъла на тази среща с журналиста Тошев е да представи своя филм за Иван Вазов от поредицата Непознатите. Ще има, разбира се, и разговор с него, могат да му бъдат зададени така интересни въпроси. Продължаваме на следващия ден, 4-ти, пак в къща музей с една така музикално-поетична вечер с нашите членове на литературния клуб, съвместно с камерния състав към читалището в Карлово. Ще представят нещо много интересно, оригинално, затова и вече в музея има пияно. Каня всички любители на поезията, на хубавата музика да заповядат. На следващия ден, 5-ти, петък, отново в къща музей, отново от 18 часа, ще ни гостува една друга много интересна личност. Той е философ, пътешественик, историк, журналист от Българското национално радио, програма Хоризонт, Румен Стоичков се казва. Той ще представи една своя интересна книга, която се казва Преди забравата. Книга, в която разказва за пътешествията си из България, търсейки затънтени кътчета, в които му оцеляло все още българското. Същевременно на 5 и 6 в читалището тече фестивала, традиционния, на старата градска песен. Очаква се отново при засилен интерес да гостуват много трупи от България. Продължаваме с 8 юли, понеделник, където в къща музей от 17.30 каня всички родители с деца. Една интерактивна игра организираме ние, музея, и едно сдружение, което се казва Моята България. Тази игра ще се разраства в национален мащаб и идеята е да се опознае България, по-скоро нейното историческо минало. Играта ще представлява една голяма карта на България с пъзели, с 3D обемни модели на най-големите, най-забележителните исторически места в България и ще има съответно така награди за родителите и децата, които се справят с подреждането на пъзлите и поставянето им на точното място на картата. Същевременно същия ден, понеделник 8 юли, ще има премиера на нашият самоден младежки драматичен театър, който ще бъде в читалището. Една калория нежност се казва този спектакъл. 9 юли, знаете, че е кулминацията на Вазовите празници. Акцента на събитията отново започва в къща музей, традиционното детско утро от 10 часа с участие на деца от Център за работа, деца, детските градини. Същевременно започваме тук в музея един конкурс за детска рисунка. Аз рисувам Вазовия дом. Ще предоставим на децата стативи и всеки да даде своя поглед, своето виждане за родната къща на Вазов. Съответно също ще има награди за най-добрите рисунки. Продължаваме с 11 часа един литературен салон, който ще бъде в библиотеката на читалище. Този литературен салон е между творци от Розовата долина, Съюза на българските писатели Карлово, членове на литературния клуб, членове на Съюза на българските писатели от Бургас и един специален гост, поетеста Емилия Скарлатова от София. Също ще бъде много интригуваща среща. От 14 часа е традиционната среща с носителя на Вазовата литературна награда. Тя ще е в читалището, в библиотеката. За първи път обявявам и неговото име. Това е големия български писател, поет, романист Любомир Левчев. Когато се чухме по телефона, той беше изключително развълнуван от това и каза, че наистина е голямо признание за него и така наистина с нетърпение ще гостува в нашия град. Очакваме наградата му бъде връчена от министъра на културата или от заместник министъра на културата. Продължаваме с нещо изключително интересно. Отново в двора на къща музей ще бъде изпълнен с деца. Деца от гимназията в Сопот, които на 5 различни къта в двора ще представят времето на Вазовите герои. Ще има ретро
снимки, ретрофото, ще има продавалница от възрожденски тип, ще има възпроизводство на тлака Фалтъново от вазове Роман Поджигото, ще има вечерята от Чорбаджи Марко, наистина много интригуващо, с участие с децата от гимназията. В 17 часа очакваме носителя на вазовата награда и официалните лица да посетят родната къща на Вазов, да почетат патриарха, да разгледат, разбира се, новите пана и витрини, в които така сме експонирали интересни оригинални вещи. Следва засаждането на дръвчето, борчето от носителя на вазовата награда. 18 часа е официалната церемония на площада, която ще има слова, поднасяне на венци и цветя, и официалното връчване на вазовата награда ще бъде в читалището в Сопот. Следва театър. Русинският драматичен театър ще представи един много интересен прочет на Службогонци от Иван Вазов с участието на Ники Урумов. Това е програмата, дано да хареса на хората и дано интелигенцията, и не само интелигенцията, всички хора посетят повече от тези мероприятия, защото това означава почет, преклонение пред Вазов.